И какво става, хора? Аз съм 5683, днес ще правим клип на Майнкрафт. Ево. Чайте заради. И готово. Това ще е една нова поредичка. Надявам се да ви хареса. Пишете долу в коментарите дали искате поредичката да продължи. И да. Ето виждам, нали, абонатите почнаха да се увеличават. Така че скоро може да направим ново интро. Или нещо, което ме помолите. И ако абонатите по случайно се увеличим, ако станем 25 абоната, ако се увеличим, така че надявам се да се увеличим, ще направя фейс ревю, ама честно, не ви лъжа. И да. И ако искате, ще направя, нали, клип с един мой приятел, който съм се абонирал за него. Ютубър е. Има 23 майче абоната. Restart BG. С него може да направя клип. Така че пишете долу в коментарите, ако искате. И мога да направя клип с още много мои приятели ютубъри. И да, общо взето, пишете долу в коментарите. И за нов клип пак ще са 10, нали, пак 10 харесвания за нов клип. Обаче да знаете, че скоро може да не правя клипове. Питате се защо? Ами, защото скоро почва учебната година. Както знаете, в един мой клип бях написал, че дълго време не бях правил клипове заради това, че бях заед с уроци. И скоро може да не правя клипове, защото съм 7 клас и да, казвам ви, на 13 години съм. И това е. Просто да бъдете осведомени. Клипа ще бъде горе-долу около 10-12 минутки. Пиратичък. Пишете, мисля, че се повтарям, пишете долу в коментарите дали искате да продължи поредичката на Майнкрафт. И да. И в този епизод смятам да оцеляваме, да си направим малко къщичка. И като подзехме темата за къщичка на Creative много дълго време, смятах да направя една къща. Направих я къщата. Хубава е. Много хубава, ви казвам. Ще ви я покажа в края на епизода. И надявам се да ви хареса. Ще пробвам дори да направя на Survival, въпреки че ще ми е малко трудничко. Това ще е като изненада. И за тази къща ще ми трябва много dark wood. Много тъмно дърво ще ми трябва. Да кажем около 30-31.
около мен има. И та къщичката е хубава, нали, комфортна е вътре. В началото, значи, тя е на 2 етажа. Ябълка. Тя е на 2 етажа. Първият етаж е с всичко, което ни трябва по принцип, като фурна, като крафтинг тейбъл, 2 честа, 2... Не им знам името много добре, ама 2 предмета за полшанки и... 35, стига толкова. Сега е време да търсим овце и край. Ела тука. Няма нищо. Подготвих се. Айде. Кичо, и още на първия ден ли ще има спайдъри? Смисъл, през деня малко... Ако съм го пуснал на Hard Difficulty, не съм го пуснал, защото... Да. Още няма се стъмни. Обаче трябва да се върна на същото място, където бях. Малко трудно. Малко трудно ще се върна, защото пътя не го запомних. Айде. Та вечер мисля, че ще заспиме. И ако не си набавим вълната, която ще ни трябва за поне едно легло, ако ни я набавим, няма да заспим и край. Мъртви сме. Крипъри, спайдъри, всичко. Бомбок. Така ще стане. Дъп. Мисля, че това е. Да, това е. Къде е този спайдър, човек? Как ма стряска? Ето. Не. Не, такива си ги няма. Хора, няма да спим тази вечер, ще се бием, докато не намерим овца. Още 2 овци ни трябват. 2 овце. Ела. Мали! То много бързо се стъмни, бе. На 4 съм. На 4 бутчета. Тук далече не виждам овце. Тук ще стане малко напрегнато, хора. Може и да умра. Може да извалим войната. Добре.
Айде. Чувам го. Зомби. Ок. Ще се справя с него. По-лесно. Готово. Оха. Айде. ПВП. Yes. Оха, 6 пръжовки. Само да има някой да не ме хване в група. I like it. Гаси. Жалко, че нямаме за легло. Сега мисля да направя малката къщичка. Сега ще обработя бързо дърво. Трябва да е малко по-нависокичко. Окей, там виждам спайдър. What the fuck? ПВП. Край. Крипър. Холи крап. Холи крап, хора. Сега ще се скрием. Сега за жал ще правим къща. Не. Сега ще направя бързо. Так. Shit. Край. Къде си, бе? Ай, го хванам. Ей, че клипуш спре. Аре. Чуй, трябва колкото да има място. Обаче ми е много напреднато в момента. Damn! Хубаво, че не ме вижда. Сега ще дай. Или някакъв. Ето. Ела. Хора, в момента трипира. Нищо не завижда, ама както не. Това ще ни е къщичката. 15 минути стана клипа, ама няма нищо. Ето я. Сега ще я покажа. Много яка. Чайте сега.
Затова тук ви говорих, че няма как да стане на survival, ще ми поне един месец оцеляване. Та чайте да ви я покажа отвън.